Започваме с един въпрос, който, на пръв поглед изглежда прост, но крие огромна дълбочина. Йога срещу цигун. Две древни източни практики обещават здраве, дълголетие. Но коя е по-добра? И по-важното, как всъщност работят те? Погледнато не през призмата на мистиката, през тази на съвременната наука. Точно така днес ще се потопим в едни източници, които се базират на книга от един доста интересен автор. Той има уникален поглед, защото е и физик. И подходът му е точно такъв. Взима тези оздравителни системи и ги анализира не с езотерични термини, а с скалпела на анатомията, на физиологията, на биомеханиката. Целта е да разберем какво от древните знания е валидно и днес и кои концепции са били, просто най-доброто обяснение за времето си. Точно така, мисията ни, така да се каже, е да отделим зърното от плявата. В източника дори се цитира Марк Твен, който казва нещо страхотно. Бъдете внимателни, когато четете книги за здравето. Може да умрете от печатна грешка. Така че нека бъдем внимателни и да видим какво се крие за тези практики, когато ги разгледаме с критично, но и с много любопитно око. Добре, нека да започнем да разплитваме това. Източника ни представя две много различни карти на човешкото тяло. Два древни модела. Първият е от традиционната китайска медицина, нали? Да, това е концепцията УСИН. Теорията за 5 елемента – огън, земя, метал, вода и дърво. И всеки елемент е свързан с двойка органи. Например, огънят – това са сърцето и тънките черва. Водата пък са бъбреците и пикочният мехур. И системата описва как те си взаимодействат в два цикла. Един на съзидание, където един елемент подхранва следващия, и един на контрол. Например, водата контролира огъня. Звучи доста поетично наистина, обаче автора като физик изглежда не е особено впечатлен от тази поезия като научно обяснение. Меко казано, той го нарича красив, но безнадежно остарял модел. И задава един много остър въпрос, като го съпоставя с това, което знаем днес. От едната страна имаме 5 елемента, от другата имаме реалността. Ендокринната система с нейните 50 до 100 класически хормона и още 200-300 хормоноподобни вещества. Имаме нервната система, която пренася информация с скоростта на електричеството, фасциалната мрежа. И тогава идва убийствения въпрос на автора. А къде, в крайна сметка, е главният мозък в тази схема на 5 елемента? Наистина, къде? Това е доста силен удар срещу буквалното приемане на модела. Добре, китайската система изглежда твърде метафорична. А как стоят нещата в Индия? Техният модел по-близо ли е до реалната анатомия или там също говорим за поезия? Там моделът е различен, но не по-малко фасциниращ всъщност. Говори се за прана, жизнена енергия, която се движи по хиляди фини канали, наречени нади. И от всички тях 3 са най-важни. Сушума, това е централният канал по дължината на гръбначния стълб, и двата канала, които се увиват около него, Ида и Пингала. Чакай малко. Когато го описваш така, централен канал и два, които се вият около него по продължение на гръбнака, това звучи плащащо познато от учебниците по биология. Точно тук е момента, в който нещата стават наистина интересни. Автора показва две изображения едно до друго. Едното е древна йогийска схема на надите, другото е съвременна диаграма на централната нервна система с гръбначния мозък и двете вериги на вегетативната нервна система, симпатиковата и парасимпатиковата. И те се разполагат точно по този начин. Визуалната прилика е, абсолютно поразителна. Това е невероятно. Значи, това чисто съвпадение ли е? Или авторът предполага, че древните йоги са имали някакъв интуитивен вътрешен поглед към анатомията, който ние преоткриваме чак сега с модерните технологии? Той не дава окончателен отговор, но остава въпроса да виси във въздуха. Даже отива и по-далеч. Свързва слънчевия активиращ канал Пингала с китайския принцип Ян, а лунния успокояващ канал Ида с принципа Ин. И това води до един много логичен риторичен въпрос в източника. Дали телата на китайците са устроили по един начин, а тези на индийските йоги по друг? Очевидно отговора е не. Което ни подсказва, че зад различните метафори се крият универсални биологични принципи. Добре. След като разгледахме древните карти, нека видим как изглеждат практиките днес.
В източника има една доста забавна и, бих казала, хъплива гледна точка за еволюцията на йога на Запад. О, да. Авторът описва как йога се е превърнала от скучно и лениво занимание, което се правеше по пижами, в нещо, което той нарича кървав спорт. И цитира една индийска блогърка, която казва: „Гледам тези жени с тяхните йога постелки в клинове за $200. И те винаги тичат, за да успеят за часа по йога“. Тя казва: „Ако тичате, за да стигнете на време за йога, значи вече правите нещо нередно“. Това е брилянтна и много точна критика. Значи авторът твърди, че сме загубили връзка с същността. Стресираме се, за да отидем да се дестресираме. Точно това е идеята. Когато целта стане физическото постижение, да направиш по-сложна асана от човека до теб, да се снимаш за Инстаграм, тогава се губи цялата идея за самонаблюдение. Вместо да активираме парасимпатиковата система за почивка и храносмилане, ние форсираме симпатиковата – бий се или бягай, което е пълната противоположност на целта, заложена в класическите текстове, като йога сутрите на Патанджали. Там първите стъпки са етични принципи. Има и още един интересен факт, който показва колко много се е променила йога. Броят на самите пози, асаните. Аз винаги съм си мислила, че те са хиляди и са непроменени от хилядолетия. Ами, това е често срещано погрешно схващане. В един от най-важните средновековни текстове, Хатха йога преди пика от 15 век, са описани само около 15 асани. Само 15? Ама това е всичко? Да, само 15. 2 века по-късно, в друг текст, те вече са 32. А през 20 век, благодарение на велики учители като Айенгар и Патапхи Джойс, които систематизират и развиват практиката, броят им нараства до стотици. Така че това е жива, еволюираща система. Не е замръзнал във времето канон. Както казва автора с ека ирония. Такъв е пътят на прогреса. Добре, значи съвременната йога може да бъде доста интензивна. Цигун ли е нейната по-спокойна алтернатива? Каква е фундаменталната разлика в философията? Може да се каже. Цигун е много по-близо до оздравителната физикултура, отколкото до спорта. Там няма състезание, няма стремеж към външна форма, цялото внимание е насочено навътре. Има една ключова фраза в източника, която обобщава всичко. Ако след практика цигун усещаме умора, значи това е всичко друго, но не е и цигун. Енергията трябва да се увеличи, не да се изчерпи. Значи не важи принципът без болка няма резултат. По-скоро е без спокойствие няма резултат. Точно така, затова и практиката е изключително безопасна. Почти без противопоказания, свързани с възраст или здравословно състояние. И развива фундаментални качества като координация и равновесие, които с възрастта стават все по-важни. И така стигаме до големия въпрос. Какво означава всичко това? Имаме различни истории, различни форми, но изглежда, че и двете практики, когато се изпълняват правилно, имат обща научна основа. Да. И тази основа е медитацията. Независимо дали е статична, докато задържаме асана в йога, или е динамична в плавните движения на цигун, в ядрото стои едно и също нещо – съзнателен контрол на вниманието и самонаблюдение. И това вече е излязло от сферата на духовното и е обект на сериозен научен интерес. Източникът посочва, че към март 2025 година в медицинската база данни PubMed има над 10 875 публикации по темата. Над 10 000. Това е огромно количество данни. Значи науката вече не просто потвърждава, че медитацията е полезна, а започва да разбира и как точно работи. Какви са резултатите? Резултатите са наистина впечатляващи. Един от най-интересните примери, даден в източника, е свързан с теломерите. Това са едни защитни шапчици в края на нашите хромозоми, които предпазват ДНК-то ни. С всяко делене на клетката те се скъсяват и това е един от основните маркери на клетъчното стареене. Чакай, искаш да кажеш, че нашите мисли и състоянието на ума ни могат буквално да повлияят на скоростта, с която клетките ни остаряват? Това е огромно твърдение, звучи почти като научна фантастика. Звучи така, но изследванията го подкрепят. Разбира се, не е магия. Става дума за сложни биохимични пътеки, свързани с стресовите хормони и ензима теломераза,
който може да възстановява теломерите. Но крайният извод, както го обобщава автора, е революционен. Нашите мисли влияят върху биологията на нашите клетки. И тук автора, като физик, прави една брилянтна връзка. Той взима древните понятия за енергия, като ци или прана, и ги превежда на езика на физиката. В крайна сметка, откъде идва енергията в тялото ни? От една проста химична реакция, бавно горене, т.е. окисляване на гориво, глюкоза с кислород. Този процес произвежда енергия. Следователно, дишането, което доставя кислорода, е абсолютно централно. Парадокс, свързан с дишането. Нещо, което напълно преобръща интуитивните ни представи. Нещо за това, че твърде много кислород всъщност е лошо. Точно така. Това е така нареченият ефект на Вериго-Бор. И той е абсолютно фундаментален за разбирането на тези практики. Оказва се, че излишъкът на кислород и, което е по-важно, недостигът на въглероден диоксид, СО2, в кръвта, могат парадоксално да доведат до кислороден глад в тканите. Това е напълно контраинтуитивно. Как е възможно? Причината е в хемоглобина, молекулата, която пренася кислорода. За да може хемоглобинът да пусне кислорода и да го отдаде на клетките, е необходимо определено ниво на въглероден диоксид. Ако дишаме твърде бързо и повърхностно, както правим при стрес, ние изхвърляме твърде много СО2. В резултат, кислородът остава здраво заключен за хемоглобина. Кръвта е пълна с него, но той просто преминава през тканите, без да може да ги подхрани. Това е абсолютно изумително. Значи всички онези съвети поеми си дълбоко въздух, когато сме стресирани, всъщност целят не толкова да вкараме повече кислород, колкото да забавим издишването и да задържим малко повече въглероден диоксид, за да може кислорода изобщо да стигне до клетките. Точно това е механизма. Бавното, осъзнато дишане, което е в основата и на йога, и на цигун, повишава нивото на СО2 до оптимални стойности. И предполагам, че стойката на тялото играе огромна роля в този процес. Драстично. Авторът цитира фундаментално изследване, което показва нещо шокиращо. При изправен стоеж заради гравитацията, разликата в кръвотока между най-горните и най-долните дялове на белите дробове може да достигне 9 пъти. 9 пъти, значи моето ежедневно прегърбване над бюрото не е просто лошо за гърба ми. То буквално задушава горната част на белите ми дробове, като я лишава от кръв и кислород. Точно така, когато сме прегърбени, гръдният кош е свит, диафрагмата, основният ни дихателен мускул, е блокирана. Вентилираме ефективно само една малка част от белодробния си капацитет. Изправената стойка не е естетика, тя е предпоставка за енергия. И тук стигаме до може би най-важното разграничение, което източника прави. Разликата в типовете мускулни влакна. Има два основни вида. Едните са фазични, те са бързи, силови, по-повърхностни. Отговарят за резки движения. Другите са тонични, те са бавни, изключително издържливи. Разположени са в дълбочина, близо до костите. И основната им работа е да поддържат стойката. Значи фазичните са мускулите за показване, а тоничните са мускулите за работа. Тези, които ни държат изправени през целия ден. И тук ли е голямата разлика между източните практики и модерния фитнес? Абсолютно. Класическият фитнес се фокусира почти изцяло върху фазичните мускули, бицепси, квадрицепси, гръдни мускули. Йога и цигун, от друга страна, тренират предимно дълбоките тонични мускули. Авторът дава един много ярък пример с културисти, които имат огромни релефни мускули, но често не могат да си завържат обувките или да се почешат по гърба. Липсва им функционална гъвкавост и стабилна вътрешна опора. Това ми напомня за един мой приятел-програмист, напълно здрав, но постоянно се оплаква от болки в кръста и гърба. Явно проблемът му не е в липсата на сила, а в тези заспали и слаби тонични мускули. Точно така. За съвременния заседнал човек, който прекарва часове наведен над компютъра, състоянието на тези дълбоки постурални мускули е, в пъти по-важно от размера на бицепса. Те са основата, върху която се гради всичко останало. В крайна сметка излиза, че когато погледнем йога и цигун през научна призма и махнем мистиката и комерциалния блясък, оставаме с системи, които са гениално проектирани. Те тренират тялото и ума, като се фокусират върху вътрешното усещане, ефективното дишане и подсилването на тези често пренебрегвани дълбоки мускули. Именно.
Въпросът никой не е бил йога срещу цигун. По-скоро е намирането на интелигентен баланс между напрежение и отпускане, сила и гъвкавост. И двете практики в същността си са вид медитация в движение. Учат ни на нещо изключително важно в днешния свят – осъзнатост за собственото ни тяло. Учат ни да усещаме как стоим, как дишаме, къде трупаме напрежение. Развиват това, което учените наричат интероцепция. За финал, нека оставим една провокативна мисъл от източника, която свързва всичко това. Нервната ни система, подобно на изкуствения интелект, работи на принципа невроните, които се активират заедно, се свързват заедно. Колкото повече повтаряме нещо, толкова по-силна и автоматична става тази нервна пътека. Авторът предлага един прост експеримент. Опитайте да си миете зъбите с неудобната ръка. Усещането за неловкост е съпротивата на мозъка срещу изграждането на нов път. Така че въпросът, който оставяме за размисъл, е следният. Кой е онзи малък, автоматичен навик в ежедневието, начина по който някой седи, по който носи чантата си, по който диша, който може да бъде променен още днес, за да започне едно съзнателно препрограмиране на системата към повече здраве и осъзнатост?